Здравейте! Ще си говорим днес за енергийния обмен. Казахме, че сме енергийни същества в човешка форма, в материално тяло. Извинете ме, малко съм болна. И всичко около нас също е енергия в материална форма. Това са други хора, като нас. Това са животни, растения, планети, слънце, въздух, земя, почва. Всичко е енергия около нас в материална форма. И ние, освен че взаимодействаме физически с всичко около нас, взаимодействаме и енергийно. Тоест, между нас съществува енергиен обмен. Даваме и получаваме енергия от всичко около нас. Даваме и получаваме енергия при физически допир, физическо докосване с други същества. Хора, животни, растения, почва и така нататък. Въздух и вода. Даваме и получаваме енергия при физически контакт. Даваме и получаваме енергия при вербално общуване. Даваме и получаваме енергия чрез мислите си. Това е енергийна комуникация, енергиен обмен. Даваме и получаваме енергия не само при физически контакт с човек, при докосване, ръкуване и така нататък. Също така, както знаете, енергията ни излиза от тялото на определено разстояние, между половин и 1 метър приблизително. И стоейки до човек на такова разстояние, също приемаме от неговата и отдаваме от нашата енергия, т.е. се случва енергиен обмен. Също така, обществени места, където има голям човекопоток, като градски транспорт, като големи магазини, като места с много хора и така нататък. Там, където се пипат дръжки на врати и така нататък, остава освен физическа мръсотия, остава и енергийна. Всеки човек си остава там енергията. Тоест, обръщам внимание на хората, на тези от вас, които посещавате фитнес зали, че чрез човешката пот, освен че се изхвърлят много токсини, които остават по уредите и като цяло в пространството, в помещението, също така и тези токсини са енергийни токсини, т.е. енергия. Нали казахме, че първо е енергията и след това се образува материята. Материята е просто материална проекция на енергията. Енергията е кодове, енергийна матрица и точно като един 3D принтер, на който му задаваме кодовете, някакви параметри и той ни изработва по тях някаква форма, някаква материална фигурка. И така, там където има дали голям или малък човекопоток, хората си оставят енергиите там. Знаете, върху дрехите ни оставят енергията ни, затова не се препоръчва да си разменяме дрехи или да носим секонд-хенд дрехи. Знаете, че се правят енергийни манипулации с дрехи на хората, точно защото те носят тяхната енергия. И така, взаимодействаме също с животните, също с растенията. Ако знаете, има такива практики, които или се прегръща дърво, или се облягаме с гръбнака върху ствола на дървото. По този начин приемаме енергия от него, става енергиен обмен.
всичко е обмяна на енергия. Както сме говорили за небесните тела, за Слънце, за Луна, за въздух, непрекъснато между нас и хората и всичко около нас тече енергиен обмен, енергиен поток. Ние получаваме и даваме енергия. И следователно, с каквото сме заобиколени, такава енергия получаваме. С каквито хора сме заобиколени, такава енергия получаваме. Ако живеем сред природата или пребиваваме известна част от времето си там, получаваме такава енергия. Когато общуваме, например, по чатовете, комуникацията е напълно усъкътена. В нея няма енергия, няма емоция, затова са измислени емотиконите, за да може да се поясни с какво искаме да кажем. Тоест там няма визуален контакт, няма слухов, няма никакъв контакт. Говорим си просто с думи, без емоция. Това е най-усъкътения контакт, най-усъкътената комуникация. Ако си говорим по телефон, без да се виждаме, тогава усещаме гласа. Гласът е енергия. Не само, че усещаме интонацията, не само, че усещаме емоцията, но гласът е енергия. Енергията на третата ни чакра. Когато говорим вече на видеоразговор, виждаме с очите си, но това все още не е пълния енергиен контакт, какъвто е комуникацията на живо. Затова, каквото и да е общуване на живо, например, гледане на концерти или участие в някакви работни семинари или някакви сеанси, например, на тема здраве или някаква друга тема, е съвсем различно да бъдат на жив визуален контакт, отколкото на какъвто и да е запис, дали видео или аудио или така нататък, защото това е енергиен обмен. Колкото по-жив, толкова по-пълноценен. С вербалния контакт, с речта, освен че се предава информация, например, може да се предаде някаква новина, приятна или неприятна, разбира се. Може да се предаде някаква емоция, да кажем обида или някаква позитивна реплика. Това е емоция, това е енергия. В физическия свят няма нищо на лице. Този човек нищо не ни е направил. Нито ни е ударил, нито ни е откраднал нещо, нито ни е навредил по някакъв начин. Но той ни е обидил. Т.е. той е хвърлил негативна енергия върху нас, затова се чувстваме зле. Понякога се чувстваме зле от енергията на даден човек, дори без нищо да прави, само да стои в присъствието ни, наоколо, наблизо около нас. Дори да не говори, дори да не прави нищо. Само като усещаме енергията му, се чувстваме зле. И така, аз веднъж се запознах с един човек и аз, понеже винаги усещам хората, и след като се разделихме, вървях по улиците и си казах, аз този човек изобщо не го усетих. Изобщо, абсолютно нищо не усетих. Абсолютно нищо. Нито положително, нито отрицателно. Не мога да си го обясня. Просто все едно, че кукла стоеше пред мен, все едно, че бот стоеше пред мен. Просто не разбирах. И в последствие разбрах, че носи цветни лещи. И понеже очите са абсолютно енергията, душата, но това е душата, всъщност е енергията на човека. И наистина са прозорец и врата към душата на човека и към неговата енергия. И когато това нещо е с бариера, стопирано, преградено, не усещаме тази енергия. Комуникацията с тъмни очила също е същото нещо.
И тогава си казах: „Защо не усетих от този човек абсолютно нищо?“ И после разбрах, че носи цветни лещи. Тогава цветните лещи не бяха разпространени, беше много рядко срещано явление, беше много отдавна и аз нямах изобщо представа. Не предполагах. И така, ако искате пълноценен контакт, без тъмни очила, жив контакт с глас, с поглед, с очи и така нататък. А ако искате да ограничите този контакт, също. Ако ви е неприятна енергията на някои хора, по каквито и да е причини, дори да няма логично обяснение, просто да усещате с интуицията си, че нещо ви е неприятно, ограничете контактите. И така, живия контакт е нещо хубаво и нещо важно, но трябва да сме наясно каква енергия приемаме, защото днешни дни живота ни е такъв и ежедневието ни е такова и живеем неестествен начин на живот. Живеем измежду много хора в големи тълпи, в големи градове, хора много нагъсто, които енергиите им се сблъскват и се преплитат доста сериозно. В големите градове са събрана енергията на много хора на едно място. И така, освен че общуваме енергийно с всички живи същества около нас, хора, животни, растения, планети, слънце, вода, въздух и така нататък, общуваме и с неживата природа, с предмети, с дрехи, както казах, дръжките на вратите, всички предмети, вещи, до които сме се докосвали, с които сме живяли, като мебели, като коли, къщи и така нататък, обзавеждане. Върху всичко това остава енергията на хората, които са използвали тези вещи. Затова внимавайте с колекционирането и използването на старинни предмети, защото те носят стара енергия, носят енергията на хората, които са ги използвали. Дори и да са ваши близки, дори и да познавате тези хора, това е чужда енергия. Не е вашата, това е чужда енергия. Така че не подценявайте енергията, която носят предметите и вещите. Много важно нещо. Дрехите. Дори и нашите собствени дрехи в един момент започват да насъбират отрицателна енергия, например дрехи, с които сме боледували. След това е хубаво да се изхвърлят, най-добре да се изгорят, защото като се изхвърлят, могат да попаднат или в чужди ръце, или на някое сметище, а това е нашата енергия. Не е хубаво да попада на някое сметище. И така всички вещи, дори от нашия живот, мебели или някакви лични принадлежности, с годините насъбират отрицателна енергия. Дори и да са наши. А да не говорим, ако са чужди. От стари къщи, мебели, дрехи, обзавеждане и така нататък носи чужда карма, чужди преживявания, чужди емоции, чужда енергия. Всички предмети носят енергия. Например, аз съм вегетарианец и в къщи има отделни прибори, отделни съдове, с които се готви месо и с които се готвят вегетариански и вегански неща. Ножове, прибори, вилици, чини и така нататък. Тенджери, тави, абсолютно всички домакински съдове за готвене и прибори не разрешавам да се използват и докосват до месо, защото те приемат тази енергия, независимо че след това се измиват
много добре. Енергията остава. Така, енергията остава по вещите и предметите. Дрехите също, независимо, че са изпрани, независимо, че са запазени, че не са много носени и така нататък. Те са енергийно натоварени вече с чужда енергия. Също минерали, кристали и скали. Те са от живата природа, имат ниско съзнание, приемат и излъчват енергия, но също могат да имат негативна енергия, запечатана в тях. По начина, по който са кристализирали, например, на мястото, на което са се намирали, може да е било ниско вибрационно, може да има някакви животни, останки от животни и така нататък. Има много такива случаи на, да кажем, диаманти, които са много високо вибрационен кристал, защото кристализира много бавно, но с много години. Вибрациите са му много високи, кристалната му решетка е много здрава и много чиста. Затова е скъп, разбира се, но може да има отрицателна енергия в него, може да има отрицателен заряд и когато се купуват такива неща, е хубаво да се видят през погледа на човек, който вижда енергиите, за да каже какво вижда, каква енергия носят. И така, непрекъснато от външния свят и от живата и от неживата природа приемаме и отдаваме енергията си. Оставяме енергията си там, откъдето сме минали и приемаме енергия от тези места, хора, събития, случки и така нататък. Тази енергия, разбира се, може да бъде и негативна, и позитивна, но като цяло, поради живота, който живеем, е преобладаващо негативна. И така, освен че взаимодействаме физически с всичко около нас, взаимодействаме и енергийно. Казахме чрез физически допир, казахме чрез комуникация, също така и чрез другите ни сетива, например чрез визуалния контакт. Не подценявайте гледките, които виждате. Това са енергии. Много съм учудена, когато видя хора как отиват да гледат някаква неприятна случка, нещо грозно, нещо гадно, нещо тежко, нещо ниско вибрационно. Всичко, което виждаме, го приемаме като енергия. Сега невролозите ще ви обяснат точния механизъм, по който това влиза в мозъка ни като рецептори чрез очите, но аз сега няма да се спирам на това. Аз говоря за енергии. Тук си говорим за енергии на този канал. И така, т.е. ние приемаме енергията на тази случка, която виждаме чрез визуалния контакт. Ние приемаме енергията. Тя може да е всякаква, може да е катастрофа, може да е някакво, да кажем, убийство на животно или някакъв побой или нещо гадно, каквото и да е гадно, то енергията на това, на тази случка, на това събитие влиза в нашата енергия. Ние я поемаме, ние я приемаме върху нашата енергия. Чрез визуалния контакт, това е енергиен контакт. Така че ако не можете да помогнете, ако нямате пряко отношение или каквото и да е в такива ситуации, можете да ги избягвате, защото не са в ваша полза да ги гледате. Натоварват ни енергията, утежняват ни енергията. Също така не подценявайте мисловния контакт. Значи мисълта ни, това за което мислим, е абсолютно енергиен мост. Създаваме енергийна пътечка, енергиен мост, една нишка. Това е двупосочен мост.
Тоест, ние даваме там и получаваме енергия към това нещо, за което мислим. И можете да си представите как мислим за хиляди неща на ден. Мислим за нашите проблеми и същевременно от външния свят ние получаваме информация. Непрекъснато получаваме информация, която е енергия. Казахме, че енергията е информационен поток. Например, излизаме от къщи и срещаме съседката, която ни казва: знаеш ли какво? Еди кой си е получил инфаркт. И така нататък. Това е един енергиен поток, който идва към нас. Или отиваме на работа и един колега ни казва: знаеш ли какво? Предстоят неприятни събития, предстои някаква тежка работа или предстоят съкращения, намаляване на персонала или нещо от сорта. И от всякъде нас ни залива информация. Не забравяме социални медии, не забравяме новини, телевизия и така нататък. И огромна част от тази информация не ни засяга пряко. Да, случват се всякакви неща по света, но те не ни засягат пряко и ни замърсяват енергията. Ние съзнателно или несъзнателно приемаме тази енергия. И след като сме срещнали съседката сутринта и след като сме се разделили, и тази енергия остава с нас. И така, ако не сме внимателни и ако не поддържаме хигиена, енергийна хигиена, така както поддържаме хигиена към тялото си, по същия начин трябва да внимаваме и каква енергия идва към нас и каква да приемем и каква да не допуснем, защото тя идва към нас и ние не можем да я спрем, но можем да не я допускаме да влиза в нас. Също така можем на определени периоди да я чистим и да я преразглеждаме, да си правим една ретроспекция на деня и да си кажем: това е мое, това ме интересува, това не ме интересува, това го чиста от енергийното си поле и го отстранявам, защото не ми е нужно, защото не ме засяга и защото ми утежнява енергията. И така, и след като ми е казала тази новина съседката за наш общ близък, който е получил инфаркт, например, ако аз започна да разпространявам тази новина на още други познати, продължавам да поддържам връзка и да засилвам контакта си с тази енергия, която изобщо не е моя. Първо, събитието е неприятно. Второ, енергията не е моя. И ако започна да я разпространявам, да я говоря, продължавам да я мултиплицирам тази енергия. Ако го правя, разбира се, с добри намерения, да кажа на някой друг наш познат, който би могъл или да му се обади, или с каквото и да помогне, да. Но ако го правя с цел клюка, интрига и така нататък, това нещо много утежнява енергията. И така, нужна е хигиена към енергията ни. Човек, който е по-осъзнат, да кажем, се замисля или работи по някакъв начин върху енергията си, или медитира, или просто осъзнава действието на някои енергии върху него, които не са негови, които не го засягат и които той не иска да си причинява това нещо, да ги приема върху себе си, да ги интегрира върху себе си, върху своята си енергия и да ги носи, да замърсява своята енергия с тях. Този човек е внимателен какви енергии общува и какви приема най-вече. Този човек може вече по-ясно да преценява, за това правя това видео. Може би някои от вас не са се замисляли, за да кажа
както знаете, виждам енергиите, виждам всичко като енергия и казвам какво се случва в енергийния свят, какво виждам всеки ден, че ни връхлита като енергия, като енергиен поток, като информационен поток, като общуване, като мисли, като действия. Също така и действията. Не забравяйте, че всичко, което правим, влагаме енергия в него. Всичко, което правим, абсолютно всичко. И така, всичко е енергиен обмен. Абсолютно всичко. И започнахме да говорим за мислите. Абсолютно всички мисли, които си мислим, позитивни, негативни, всякакви, създаваме енергиен мост, двустранен енергиен мост, по който даваме нашата енергия и получаваме оттам енергия. Което трябва също много добре да помислим, заслужава ли си това нещо, което мислим, да отдаваме енергия за него. И, например, това много често са някакви тревоги, които с нищо не помагат, ако мислим за тях. Напротив, енергията ни изтича натам. Също така, ако мислим за човек и го мразим, това пак енергията ни изтича там. Ако мислим за човек, който е неприятен с лоша енергия, получаваме и неговата енергия в допълнение към това, че ни е неприятен и че го мразим и че си даваме нашата енергия да мислим за него. Така, не подценявайте мислите. За всичко, което мислите, енергията ви отива там и получавате енергия от там. Хубаво е да се научим да ги контролираме, хубаво е да се научим да знаем къде ни отива енергията. Да се научим да наблюдаваме, защото там ни отива енергията. Много добре знаете, по време на такива сексуални отношения от разстояние, че нещата се случват в мислите ни. Ако не се случват в мислите ни, няма да се случат и физически. Така че това е също, обръщам внимание, обмен на енергия. Нищо, че не се случва физически контакт. Случва се енергиен. Подчертавам. Случва се енергиен контакт. Даже, например, ако жена прави секс с един мъж и мисли за друг мъж през това време, и ако в този момент забременее, детето ще носи енергията на другия мъж, за който тя мисли. Защото това е енергийния контакт, а не физически. И така, внимавайте къде ви отиват мислите. Много важно нещо. Много важно нещо. Хората го подценяват. А секса като цяло е един от най-големите, да не кажа най-големия трансфер на енергия между хората. Огромен енергиен трансфер от друг човек към нас. И обратно, от нас към друг човек. Буквално като флашка. Даваме и получаваме енергия. Единственият такъв еквивалент е кръвопреливането на физическо ниво. На енергийно ниво това е начин за огромен енергиен трансфер от друг човек към нас и обратно. И така, представяте ли си на ден какъв енергиен поток ни залива от всякъде? Първо ни залива от средата, в която живеем, от ежедневието ни. След това ни залива от хората, с които общуваме. След това ни залива от местата, на които се намираме. Физическите места са носители на енергия. Както казах, транспорт, магазини и като цяло места. Аз не посещавам паметници или места, на които са ставали битки, кланета и така нататък, защото усещам тежката им енергия. Между другото, по цяла България има доста такива места, но има и доста чисти и високоенергийни места. Но има доста места, на които аз преклонение и честване си го правя вътрешно, нали? Не е нужно да ходя на тези места. Не, че не уважавам подвизите и героизма на героите.
и на историческите събития, но местата не ми харесват енергийно. То, между другото, да, както казах, доста са. Само от Руско-турската война, ако погледнем от Свищов до долу, до турската граница, всичко е пропито с кръв. И така, както и да е. Такива места има доста и по света, не само в България. За съжаление, доста места, които са културни, исторически забележителности по цял свят, на които се стичат много туристи. Много от тези места са нисковибрационни с тежка енергия. И така, обобщаваме, че всичко около нас е енергиен обмен. Енергиен обмен между нас и хората, и средата, и мястото, и работата, която вършим, и информационния поток, който върви към нас, и музиката, която слушаме, и говора, и речта, който ние изговаряме към хората и който получаваме обратно. И абсолютно всичко това, което четем в медии, в новини, слушаме, гледаме и така нататък. Особено внимание обръщам на сутрин, веднага, щом като се събудим, и вечер, непосредствено преди да заспим. Енергията ни е много финна, много настроена на възприемчиви вълни, т.е. попиваме доста по-интензивно енергията и тогава не е добра идея да хващаме първото нещо телефона си, особено с социални мрежи, особено с чуждия живот, особено с клюките, особено с най-различни нисковибрационни случки, събития и така нататък. Хубаво е точно в този момент да си съберем нашата си енергия върху нас, да се центрираме в центъра си, в себе си. И така, темата е дълга, ще продължим да говорим по нея, защото всичко, което правим, целият ни живот и цялото ни ежедневие е енергиен обмен.